Здравейте! След няколко дни дъждовни се чу, че излиза заргана. По единични бройки, но все пак излиза. Сега съм тук на познат табуна, обаче лошото е, че съм съвсем сам, което не е добър знак. Може би е имало хора, но са отказали. Сега ще разберем. Айде, пожелайте ми наслух. Ето така трябва да изглежда червия. Кукичката остава отгоре. Взел съм си и късметлийската кофичка. Айде, второ хвърляне, първа риба. Ето това е първия зарган с второто хвърляне. На първото като хвърлих, клъвна и се откачи. А това е втората и е доста добра за сезона. Това се казва платерина. И това кълве на зарганския такъм. Второто хвърляне, третото и платерина. Ама той много събори. Не мога да го откача от тук. Готово. Ето. Стой. Пак такава риба. Днеска хвърлям за заргана, а вадя платерини. Не съм много щастлив, защото червя е порция за заргана, ама нищо. Четвъртото такова прасе. Слагам червия като за заргана, а кълват платерини, илари и всякакви такива, които му ядат на заргана порцията. Ама какво да се прави? Който има в морето, това вадя аз. И прасе да има, и него ще извади. Риболовът за днес свърши. Слънцето е там залязва. Аз си навивам такъмчето и се надявам да дойде повече заргана, не е толкова много илария както днес. Май всичко, което фанах днес, ще се окаже една настинка и нищо друго. 5 илари, 2 заргани, от които едната я върнах в морето, защото е много малка. Казах и да прати татко си, ама той не дойде и така. Айде, чао, чао.